Точно. Сега да ви дам една... Или на име. Тази касетка е Да. или продължаваме утре. Аз утре нямам снимки. Имаш предвид с другите ли? Не, ще ми трябва материал, за да монтираме селено. Да режа аз интервюта и тя да си направи материал. Беше ми много здраво. Мисля, че така изчерпахме нещата. Ще уж го казахте. Естествено няма да може да говоря. Въпреки че аз обичам да остава точно живо, както си е, да не е с такива видими монтажни. Тук е говорил едно, после Естествено. Този звук е на втората Да има и малко архивни кадри, защото говорите за Аз дъжката я изключих, като влязах, но ти нали видя? Няма проблем да не харчу. Освен това, те са всичките, дори може да се ползват метрите, нали смисъл те... Чили ще изключва. ние може ли да се Чакай. Я отвори джама, за да... Ако не... Снимам вчера. А може ли Да, бе, защото аз знам, че сме колеги и затова... Ти кога ще се върнеш към Обаче ти междувременно се занимаваш сериозно с... Не, въпросът е да, откъде да взема сертифи и ти на СМС по-късно не можеш да ми го пратиш. Да, прати ми го на СМС, най-добре ще го препратя на човека. Благодаря ти, дай. Ами аз сега ще ви го препратя на СМС, аз ще ви го препратя това нещо. И утре до към 11 метра. Добре, се опитам още.